Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео на Doors, където ще играем ретро мод, който е специален за април месец. По принцип трябваше да има криеница, но понеже преди 2 дни съм качил GTA, ще качим криеницата утре. Също, ако желаете още епизоди на Doors, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, имам един въпрос към вас за хората, играещи Roblox. Искате ли да пуснем наш аксесуар в маркетплейса? Напишете долу в коментарите. А сега ви оставям с видеото и пожелавам приятно гледане. Я виж чудовищата! Това ли са? Сик? Това е Сик и това е фигурата. Има 6 плочки, виж го. Сикспак. О, е това е. Виж, трябва да се опиташ. Има моторетка. И аз имам плочка, ама една. Да. Виж, летящо килимче. Ама как можем да ги взем тия предмети или не можем? А, ключ, айде да започваме. Добре. Така, аз отварям. Какво? Нещо си 600 секунди prepare. Да. Имаме 600 секунди ли, какво става? Еми не знам, да... Учи! Не гледай! Да, не го гледай. Джейме, това е моста. Фокс, не умирай. Казах го. What? Умря ли? Не, за сега съм жив. Нещо зад нас бучи между другото. Да знаеш, ако чуеш, пст, трябва да се огледаш. Да, знам, Фокс, играл съм в Roblox. Аз си мислих, че е само при тъмното. То спък. Какви са тия бутончета? Аз имам това. Че? Гардероб. Абе, как? Ти трябва влезеш сам в него. Оле-ле, Джизъс! Добре, тук оцерахме. Да, псътка! Ама шо ме излият? Да, мене ми излият, че ти... Ау! Фокс! Това, учи! Аз се чудя, какво ми вкарва демидж. Да. Още учи! Мале! Аз съм на един хит, казвам ти. И аз, не се притеснявай. Добре, трябва ми хелт. И на мен. Първият трунт май няма да го минем. Пъс. Ще ти пъсна аз един в главата. Ключ. Абе, защо има толкова пъса? Така. Очи, внимавай. Да. Пъс. Какво стана, бе? Не бе! Добре! Тука гардеробите са по-готини. Да, но са много страни. Аз някой май умря. Аз не знам дали влизам в него или не. Отваряш и после си влизаш. Да, вече... Споко, жив съм за сега. Още очи, леле, много. Да, вътре съм в тях. То се спомина. Жив ли си? Не, те е окото ме взе със. Какво е това? Какво? What the fuck? Е, няма. Май ти не оцеля. Чай да се макне това. Как ми... Пъс тука, what? Не, директно ми излезе пъс, да. What the fuck? Оп. Що си Шрек, бе? Давай. Как че съм Шрек? Бич, чай, погледни ме за една секунда. Да. Правя ти скриншот да видиш как изглеждаш. Супер. Не. Оп. Пъс. Дай направи. И си виждаш. Давай да стигнем поне до 300. Не, 50 искам. Въпреки че тук... Фигура... Мале, очи. Май, да. Така, 50-то мисля, че е със... Идва чудовище! Дали? Да! Влез! Да. Чай, не мога! Оле, леле! На косъм влезе! Това ще 10 пъти. Видях. Учи! Брат! Те са навсякъде, бе. Те удари са... Пак чудовище! Да. И учи. Комбинират се! Да. Оле, мале, това... И си спална още не, че си спанаха. Ключи трябва. Ето го. Да. Отварям. Аз... Добре. Между другото, ти видя как изглежда. Той е черна топка, е така. Нещо се чува като кон отзад. What? Какъв кон, бе? Чакай. Да не ни подгони кон сега. Няма да се очудя. Някакви хилове, някакви неща трябва да има, нали? Не само гадни неща. Да, но са редки. Добре, давай, отваряй.
Със сигурност мисля, че не ни трат венери тук от това, което виждам. Да, пак това, внимавай. Добре, оп. Червено е, внимавай, влизай. Идва. Така. Сега този път май го чакаме да се върне назад. Да, я да видим. Ехо! Бойц, бойц, ау! Казах ли ти? Пъс, пъс, пъс. Това го прескачай, това го прескачай. Да, да, знам, знам. Оп. Това е лава. Оп. Оп. Така. Всичко точно аз влизам. Идва ли? Той не идва. Ей, да, ма, Сладур. Не знам колко е се да се отива. Ей, Сладур. Ей, Сладур. Айде, бе. Тръгна. Тръгна, добре. Тръгна, тръгна. Стой. Окей, окей, окей. Така. Е, ехо. Сега дали тръгваме? Задъра къпа, чакай да го видим. Да, да, чай, чай да се. Пъс, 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 пъс. Аре, пъс, пъс. Върна се. Оп. И сега давай, ние сме. Давай. Оп. Добре. Виж го това. Аз ти следвам тебе. Така, окей. Мале, тя колко ги мразя с лавата. Да. Айде, тръгни. Ето го, тръгна по-рано. Добре. И сега дали тръгваме директно? Не, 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 не. Дай да го изчакаме по-добре. Пъс, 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 пъс. Той имаме време, ама... Нямахме, нямахме, щяхме да време, така. Давай, последен рунд. Оле, не. Това е гадно. О, да, това е много гадно. Оп, по диагонал, по диагонал. Как бе, Фокс? Наби ми леко деймич. Тръгна. Бие се едно... Давай! Едно да погледнеш веднъж очите. Така, давай, газ, газ. Айде, минахме го! О, добре! Аз и това беше 12-то ниво! Учи! О, внимай, внимай, да. Ударли те? Малко. Помислих, че е нещо аз... картина. О, внимай. Търскрим. Аз влизам във втория. Аз споря. Вой, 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 вой. Айде де! Не го чувам. А, това значи, че май е за... Ето го. А, идва, идва, идва. Така, оп. Добре. Мале, мале, мадре мия! Добре, излязох. Така, 370 секунди. Учи, да. Да, 5 минути някъде имаме. Пак пъс, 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 пъс. Добре. Стой така, да видим за айтеми, няма. Мисли, тук изобщо няма айтеми между другото. Учи. А, мале, това пъс, директно пъс, пъс, среща. О, вой. Добре, давай напред. Още учи. О, леле, това ме хитна веднъж. Така, оп. Отвори. Добре. Трябва да гледаме шкафовете. О, да. Абе, вървиме, добре. Аз не вярвам да го минем. Ай, стига да не го гледам. Добре. Кво? Ти лут ли си? И сега? Погадам тука. Не, трябва да целим правилното. Фокс, не знам, давай ти си. Онче, бонче, добре. Жълто, жълто, виж жълтата лампа. Аз... А? Умря ли? Не, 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 може да скач. Може да скач. Добре, не е синьото. Жълтото е! О, добре. А сега тук какво? Пъс, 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 пъс. О? Добре, това май е просто паркур. И сега? Така. Не знам, аз съм объркан. Мадре мия! Натам, добре. Оп. Въй, това дорс ли е или паркур? Не знам. Играем орбита в момента. Внимавай. Това е много добро, много по-добро от другото. Между другото, нали? Така, оп. Аз съм мастера на орбитата. О, виждам го пъса, чай. Да, давай, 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 давай. Така, оп, оп, тичам. Ето, стигнахме. И сега пак. Да, тук е. О, така. Оп, добре. И тук няма проблеми. Да, това е изи. Май стигнахме? Не. А, за малко си помислих, че е трябвало да намерим ключа. Мокни, защото паднах, това е изи и се превах. Как? Как успя? Защото си отварям устата, брат. Всеки път става така. Давай, давай, бързо, бързо, имаме 250 секунди. Аз съм сключил вече. Оф. А в следващата врата чувам нещо много странно. Човек. Тази моите уста. Дали да отворя мъжото? Не, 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 изчакай, че ако се спавля някакво чудовище, аз съм дед. Добре, добре. Давай, давай, тичай, тичай. Знам, че можеш. Е, не надолу! Аз умрях! Аз умрях! Бъгна ми. Как? Давай, Фокс, ти си. Да, да, врата. Айде. Бам. Оп. Магазин! Е, магазина! И какво може да си купате?
А, няма нищо. Те ще са измряли. Добре. Давай напред. Продължавам ли? Вярвам в теб. Айде. Мечка, страх ме, не. Оп. Не гледай. Така. Не мога да повярвам как ми бъгна. Намерих и запалка. Да, виждам. Ама като никъде не е тъмно. О, пъс. Щом, ще дойде някой? Давай, давай, нямаш време. Да, да. 188 секунди. Добре. А, идва, идва, зелен. О, фу, фу. Аре бе, отвори се бе. Много избърза. Попрай зеления, попрай зеления. А, отива, идва, връща се. Чакай. Добре. Сега ще се върне? Да. А, връща ли се пак? Да, може до... доста пъти. Пъс. Идва. Пъс. Има пъс някъде на екрана ми. Еми, излезде. Е, да. Добре. Мале, как съм? Да, как ти? Наплюнка съм. Майко, майко. Не, не видях пъса, не го знам къде отиде. Изядете. Давай към 27. Да. Добре, трябва да бързам. А, пъс, пъс. Ара, разкарай се, бе. Ти умре и сега те почнаха да гонят мене. Еми, много тъпо умрях, не мога да повярвам. Ти от какво умря? От това, от лавата ли? Да, бъгна ми и направо ме изпържи. Не, 29. Добре, влизам в 30 и съм доволен. Оп. Стой тук. Тичам. Аха, разбрах. Стой. Давай. Оп. Да. Ама че то не се отваря. Мали, мали, мали. Така. Окей, добре. Чао. А, мале. Да, то ако го погледам, в принцип умирам. Ти на колко си? Yeah. На буквално 2 хита от него. Макс. Ок. Така, 33. Харе. Дали ще стигнем до 50? Ми има шанс, ама... той като ти дойде... Да, няма да е вкусно. Една минута. О, гардероб, о. Върни се, върни се, върни се в задната стая. Да. Гардероб си намери, бе, пи... А, добре. Чай, че това ми приличаше на шкаф. Аре, влез, бе! Чакай, чакай, не го чух. Мале, между другото, като са отворени вратите и не изглежда много готино, знаеш ли? Да, знам. О, така, ключ. А, какво намерих? О, живот! Хилнах се. Малко, ама се хилнах. Не мога да повярвам, че Фокса стига по-далеч от мен. Айде! Добре, че играеш Roblox, защото монстъра такова нещо не може да направи. Е, не. 2000 лайка и ще учиме Васето как да играе Дорс. Ей! Това е безплатна стая. Давай, давай, тичай, не се спирай, защото време нямаш. 35 секунди, знам. О, е, това не е готино. Саше, дойде лошия. Това ми изглежда като от крайните врати, между другото. Може би 50-та е крайната. Ама едва ли ще стигнем? О, не. 41. По принцип, може. Да, ама аз няма стигна. Оп. Така. О, 42. Опа, пусна се някаква крипи музика. Леле, лошия ще ти дойде на най-гадното. Оп, оп, оп. Мале, на моя екран как бъгва. Не! Аз нямам думи, умрях от по-тъпото нещо. Еми той без това времето буквално слуша. Чакай! Нямаше как. Този дали ще дойде? Я ще го видим. Да го видим. Пише рън. Да. Мале, как кръжи? Виждаш ли го? Да. Аз не. Във вратата е. Като паяк. Така, Фокс. Мръс на газ. Давай. И айде на тебе ти за стане на мене. Така. О, внимавай. А, така. Това свали ли ми хелт? Не ми казвай, че ми свали хелт, защото ще полудея. Чай, аз не си виждам хелта. И аз не си виждам хелта, значи си на фул. Давай, давай, отваряй. Отварям. Оп. Аз мисля, че това в началото, отново, което е, те прави безсмъртен. Защото аз го гледах и ми биеше уж демидж. Между другото, аз трябваше да погледна отново обратно в очите, за да махна пъст. Буквално ми излезе на екрана в посоката на окото. Да, да, така не ти бие демич, не бой се, и при мене се стана. Мене ми наби малко. Един гардероб. Аз си намерих... Добре, няма втори! Дай и двамата. Споко, споко, намерих си, намерих си. Добре, влизам. Оп. Не се отваря! Живя ли? Да.
Майко! Това беше силно. Добре, идвам. Айде, моето патенце. Тичай. Патенце! Газ, газ! Да, квакаме заедно. А, не. А? Добре, отваряй. Оп. Ей, стига, де! То прекали вече. Аз направо отварям следващата врата. Аз влизам. Опа! Така. Идвам. Мале! Не бягай без мен. Какво стана, бе? Маймам... Какъв е то звук? Не знам, я съм знам кое. Чули някакъв човек! Да, да, чух го! Да, не смята му. Темит. Добре, една минута мина. Ооо, стига, бе! Идва! Той е червен. Проблема е, че тук не можем да го минем по-бързо. Да, мисля, да, тук че... при всеки случай ни губи време. Айде, бе, Сладур. Okay. Момента, в който тръгне назад, тръгваме. Да. Пъс. Давай! Оле, отново пъс. Така. Давай, тичаме. Тук дали можем да стигнем директно следващото между другото? Няма да коментирам. Аз се изпържих почти до смърт. Дали? Как така? Не знам. Не питай. Мисля, че можехме да минем. Да, и аз. Ама няма значение, вече не можем. Е, да му се не види! Как успях? То герой що скача? Около 20%. Ще се оправиш. Така. Само не хитвай още. И ти се изпържи, нали? Няма проблеми. Не го мисли. Айде, Сладур. И два. А, ето ме, патки се чуват. Да, няма проблем. Не, тръгваме сега. Между другото, май, можехме. Не, бързо се върста. Опаля, айде. Да, оп. Ей, сега вече трябва да бъда изключително внимателен, че е на да, живот и смърт. Да, тук в принцип е най-така. О! Добре, жив съм. Ари бе! Опа, идва. Аз съм на 10% вече. Давай, ние сме. Тичай. Това се не е вкусно. Оп. Добре, че няма фул демидж. Е, ти си, нямам думи. Аз вече съм на един хит, от каквото и да е. Браво. А, пъс. Така, да, видя го. Така. О, трябва... Учи! Ой, око! Защо има толкова много? Аз ставам... Е, аз съм на един хит. И аз? Това ми свали хелт без да го гледам! Стига да е колко такива! Още едно! Добре. Отварям. А, оле! Това просто иска да ни убие. Гледай си в краката. Чакай! Пъс. Добре. Гледам аз. Хелт, искам аз хелт. Аз съм на повече. Май. Искам и аз. Аз съм на един хит. Супер. Еми умри тогава. Добре. Оу. Жълтото. Жълто. А, то е всеки път едно и също. Да. Добре. Леле! И сега... Мисля, че преди за същото време го бяхме минали. Някъде. Да, нещо такова. То до тук като цяло малко трудно може да спестиш време. Заради онова. И ето тук преди ми бъгна. Стига, бе! Къде си? Не! Той е. Как се тропяса? Той се тропяса. Добре, вече вярваме в тебе. Аз съм на... Аз имам един живот съживяване. Но не можеш тук, на определени места само. Ей, пиши ми съживяване. Ей, на мене ми изписваш, ама... Не мога да го натисна. Добре, мина го! Да пробвам ли да го натисна? Еми, пробвай ако искаш. Съживих се! Къде си, бе? О, сърчице! В началото на нивото. О, не. О, не. Еми, аз май не мога да те чакам. О, не. Аз идвам. Така. На колко хиот те пусна? На макс. Оп. И тичам, защото си отворя вратата. Така, а, тичаш по-бързо? Да. На топ. Аре, фокше ми... Тук съм, дай. Тръгвай направи.
Добре, тръгвам. Окей. Yeah. Okay. Давай. Живи сме. А, Зе Фенер! Браво. Ти не си отворил отзади. Чудовище? Аз оставам отзади. Добре, аз взех ключа направо за следващата. Влизай! Леле, тек, колко изрудани се таковат. Аз имам Фенер, няма проблем. Няма хил! 200 секунди до другия! О, не. Още 20 стай само нитрат. За 200 секунди мисля, че е предостатъчно. Добре, раунд сме се спестили около 30-40 секунди в сравнение с първия път. Оп. Не знам, ама... А? Не... О? Зеления. А тука можеш да седиш в гардероба колкото ти искаш ли? Май да. А, мене ме уби, кво? Аз влязох! Как? Как не знам, уби? Не знам, беше в началото на... Аз съм още жив. Аре, то колко пъти ще се върне и ще отиде. Ще се върне ли пак? Чакай. Не влизай в следващата стая. Аре, мисля, че мога да съживя. 27 секунди, ама миска Робъкс май. Е, да, най-вероятно. Е, как се съживи ти, бе, жена? Аз имах едно съживяване. Давай напред, давай напред. А, ето така, че мъртъв. Добре, тръгвам. Аре, бе. Оле, мале, здрасти. Така, тичам 105 секунди. Пъс. Имаш 2 минути. Предостатъчно. Mm-hmm. Не мога да тича дойде... толкова бързо, колкото мене. Така. Оп. Добре. Давай. Мечка страх ме, не. Аре бе. Мале, едва му влезе. Да, така. Добре. Не бе. Няма проблем. Не съм фул. Аре бе. Тук вратите се отварят много странно. Оп, ключ. Да, знам. Давай, пъс. Не губи време. Ай, да, ма ми зле пъс. Добре. Тичам. Ключ. Добре. Мале, да. Минута и 30 секунди. Не, отваряй, не отваряй. Като не ти трябва ключ, бягай просто. Окей. Ей, пъс. Разкарай се. Оле, мале. Не ти трябва ключ, май. Трябва ти, върни се. Добре. Обърках гардероба за врата. Да, и аз между другото. Давай. Това път сме сравнително по-добре. Миналия път тук имах 30 секунди. Еми, пак нямаш време обаче. Дали? 10 стаи са. Тичай. Оп, това с очите. Сега ще ти дойде някой, изрути си до там. Стига да не ми дойде нищо, съм добре. Оп. Давай. 5 секунди. 9 врати! 42, тук обаче беше оби. О, не. Така. Въй, как... Мале, как си изтропа? Трябваше да се пробвам бързо да го мина. Добре. Мале, колко си слаб! What? Кой е мъртъв, само питам. Отново. Я си гледи работата. Ти умря преди мен, по принцип. Няма значение. Хората с два живота... Ха? Така. Не знам какво направи. Аз си избрах най-дългия път. Така, да, браво. Точно. Оп. Нимавай с тая лава. Мастъра на убитата, споко. Така ми викат. Фокс, нямаш време. Не, имам. Вярвам в себе си. Не ми убивай вярата. Оле. Плюс, къде бе? А! Какво? Айде. Ти ми уби вярата, убия! И пак чувам пъс. Къде си? Гледай, дори кът се катера пак ми излиза. The door, Draco, Boxers are here. Oh no. Леле, куче! Да, трябва да го минем. Трябва да го минем преди това. Значи на пълна газ, без никакво спиране. Включително и сега в началото. Ей, сега докато сме с това ни дава безсмъртие. Давай. Добре. Газ. Ключа! Добре, тичам. О, да. Давай. Добре, че го взе. Добре, че ти го взе. Давай. И като гледам, тук няма бонуси. Не бъркай по шкафовете. Няма бонуси. Има фенерчета, ама то... Не ни трябват. Е, не, брат! Аз ще умра. Оп, добре. На втора врата! Да, между това е инсейн. Поне, може би това означава, че не е да се покая пак. Да.
колко ни забави! Да, така е. Добре. Ара, разкари се. Махна се. Махна се. Добре. Супер, зо бързо. Пета. Добре. 50 врати трябва да изкараме. Няма проблеми. Остави аз да взем ключовете. Остави аз да взем ключовете. Добре. Оп. По-бързо става като един гип. Такова, че много си пречим. Окей, окей. Влизай. Добре. Добре. Идва. Гардероб. Опа, влязох. Така. Мале. Вънка. Пус, отварям. Пус, пус. Добре. Газ, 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 газ. Идвам, идвам. Така. Сега. За 100 секунди сме на 12-та. Това е добре. И тук сме директно при то. Така, тихи, тихи. И сега да не ни сваля хелт. Да. Живи сме. Ще се пробваме ли между второто и третото да го ръднем? Не. Що? Не. Ако ти се рискува, но не съм сигурен дали ще успеем. Аз мисля, че ще успеем. Дай, газ, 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 газ. Директно към третото, да. Не, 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 не. Говоря ти след това. Ето тук е това, където имаме шанс. Така ли? Еми да. Но вече ми изгубихме. Не, не, няма време, няма време. Е? Сега не се движи толкова бързо, бе. Абе, достатъчно бързо се движи. Ама на връщане се движи по-бързо. Е, да. До връщане не е лава. Да, оп, гледай го. Добре, тръгваме. Така. Оп, мале. Не веднъж, няма значение. Ей, сега дали няма да имаме време, не знам. Не знам, не мисля. Но, две, три, четири... Няма да имаме време. Нямаше как, нямаше как. Точно накрая щеше да е. Давай. Не, не, това не е добра идея. Това не е добра идея, то се връща много бързо. Васе, тук що ни уби? Не съм. Тук що ни уби, казвам ти. Давай, давай, ето, направихме го! Мале, добре. Ама сега, можем ли да влезем в дупката? Не. Да. Можем. Влизаме. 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 Оп. Оп. Браво, оп, ето! Казах ти, спестихме време. Бая. Да. Отваряй. Така, влизаме. Окей, газ. Мале, 200 секунди обаче минаха. Толкова добре вървяхме и изведнъж... Трябва да влезам. Да, добре, трябва да влезам. Влезам тук. Ай, ти ми взе гардероба. Оп, влизам. Аз бъгнах. Как я бъгна? Жив ли си? Махни, да, жив съм, не знам как. Добре. Вай, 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 вай. 15-та. Ай, стига сте ми излизали, бе, тия ми надуха главата, пич! Ме не ми излизат между това, така да ти... На мен са ми излязли... Та не ти казвам колко до сега. Пак! Внимавай. Леле, сигурно... Повече от стаите са ми излязли, разбираш ли? Пресвятна ли? Не. Още! Ето, сега пресвятна. Няма гардероб. Да, отвори вратата, отвори вратата! През това време, идва! Влизам. И аз. Така, вътре съм, жив съм. Давай, че давай. Половината ни време мина, човек. Та врата е наполовина, между света наполовина не. О, сега сме бързо. Тука. Да, да, бързо, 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 бързо. Не е жълтото. Всеки път е различно, god damn. Ние па и двамата се изтропахме. Добре, аз тръгвам по синьото. Добре, давай да видим. Да, добре. По синьото. Така, оп. Добре. Как 5 минути ни остават. Добре. Аз съм на фул. Еми, добре. Аз не съм на фул, но не съм зле. Не, да, паднах! Това не е хубаво. Не съм в началото, не бой, смисъл тук на стълбата. Окей. Okay. Половината време официално изтече, а ние сме на половината врати обаче. А това куче като излезе между другото, директно ти къса главата. Директна смърт. Мхм. Така, оп, аз съм накрая. Направо отварям вратата. А? А, тут. Давай, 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 давай. Пус, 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 оп. Има ли такова? Кво? Някакъв гир. Не знам. Няма. Добре. Давай! Време ни остана.
Запали се с тази запалка. Динамит. Ще се подпаля. Ще гръмна. Не, братчето ми. О, не, аз директно влизам в гардероба този път. Не ме интересува. Човек, два пъти ни се спауна. Да, кажи ми като приключи. Ето, буквално Тони, това ще ни убие. Кое ще ни убие? Не, пъс. Не знам къде ми е пъса сега. Просто излез докато се е махнал. Да, той ми излезе пъса докато той беше тука. Излез... Не. Аз вече съм на една четвърт живот. Чакай. Махна се. Тръгнах. Не се, бе! Не се. Фукс! Жив ли си? Да. Връща ли се пак? Да. Чакай. Махна се. Добре. Кадеам! Тони изгуби половината време. Да, то ние сме с 20 секунди, а имаме 23 врати. Чакай, че той е оп! Мали! Човек, разбираш ли, че до сега съм излязли сигурно 40 такива? Между другото... Мене това буквално почти ме убив гардероба. 3 минути. А, пъс. А, чудовище ще дое. Има, да, един, има един гардероб, отвори вратата и мини нататък. Ами не знам къде е това. Ключе... То май загина. Да, загинах! Къде е ключа? Ми, при окото. Лошо. Рип Фокс. Да, нямаш как. Прох се отворя твой гардероб и да бляза при тебе. Видях! Убиец мръсен! Две минути имам. Две минути за 20 врати. Ехе. 6 секунди, даже 2 минути и половина имаш. Да. О, не, стига с тия ключове. Добре, защо толкова труден рън ни се падна? Между другото, просто тичай. Не. И сега пак. То няма шанс. Не, скри. Та, да, аз да си отворя. За да не се спавне и на следващото ли? Да се спавне по-скоро, следващото направо. Газ. Добре, ако не падна никъде... Ама това там, дето ти падна миналия път, не знам как се минава. Ами, аз знам, ще ти покажа като стигнеш. Само стигни. Чакай. Пъс. Газ. Ами, с около 20 секунди по-бърз си, между другото. Не, преди бяхме така. Не, бяхме на 80. Аре, бе, врата. Добре. Давай, тичай. Пак има... Добре... Аз... 41 и следващото ти е това. Вратите ми бъгват, обаче не се отварят. Аз съм под напрежение. Споко. Давай, благодари напрежението напред. По-бързо строго ми даш. Давай. Чакай! Бате, стига си ми излизал, бе! Стига си ми излизал на този екран! Писта ми! През 2 секунди! О, не. Васе, давай! Добре. Пак! Тук вземи което иде, освен жълтото. Напротив. А, само жълтото става. Брат, пак ми пъсътка това. Добре, и? Давай. Пак! Давай направи. Няма. По бялото, побързай. Фокс, как да бързам? Трябва да се качиш на силото. Добре, качваш се на стената. Долу. Виж стената. И продължаваш надясно. Надясно. Къде на... Как надясно, бе? Надясно има дупка! Не, бе, надясно имаше място, къде да скочиш. Няма, брат! Има! Няма! Има! Накъде иначе? Еми, джи. То няма накъде другаде. Виж, огледай се сега. Виж дясно. Чакай. Така и така си мъртъв. Няма! 5 секунди. О, спална се за тебе. А, между другото, ако бягаш достатъчно бързо, то се хрещи, то падна долу. Падна не? Да. Не знам дали може да те настигне. Просто бягай и не спирай. Ох, това ми свали хелт. Аха, виждам го. Фокс. Да, ето там.
Фокс. Да, точно там трябва да отидеш. Давай, давай! Ама... О, уау! Еми... Но се... Майнал сега. God damn! Защо е толкова трудно? Не знам, следващият път хора ще го направим обаче. И така, днес не успяхме да го минем, но обещавам, че следващият път това ще се случи. Ако искате това да бъде максимално скоро, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И ще се видим утре. Чао, чао от мен.